Мамо, здрасти, мамо. Че кажеш ли нещо на дечицата в Русия? Много здраве да имат. Още? Друго, Друго, айде, думай. много здраве да сте здрави, мирни, да се слушате, да къщувате там у вас. Ама и тука, иска да дойда тука. Нека дойда, добре дошли. Така, още мамо, още Не мога кажа. да кажа. Уморих се. Айде. Речи, че направиме ядене, че ви изготвя баница. Ай, мамо. Кажи на Таня, тя беше тука. Да, Таня. Тука имаше една жена. Седно. Кажи, здравей, Таня. Кажи. Коя Таня? Седно, тя че ти невеста тук. Здравей, Таня. Така. Кога ще дойдеш в България? Кога ще дойдеш в България? Да каштуваш кащи. Да къщуваш. Да цапиш дрова. Да ми носи дрова. Не, кажи, бе. Да цапиш дрова и да донасеш тук и да къщуваме. Бе. Да миеш, да метеш. Де, мамо, думаш? Де, бе, каквото ти кажеш си твоето речи. Не мога вече, не мога да признавам кои са. О, сега гладна ли си да ти дам ядене? Още рано. О, ай, мамо, много здраве. Танка се смея. Там се смея, ама да искаме да видиме Илио, Елза, Таня. Ке дойдохме тук. Не знам. Рукай. Ке дойдохме. Обадим се, Ей, речи, как ще дойде тук? Елза. Тя го забравя. Ако не, Елза и кой? Елза И? и Илко. Ке дойдохме ли тук? Някой ден живи и здрави. Да дочекам, да ми карате дрова? И да ме докарвате тук дрова. Какво да прием. Чао. Речи чао, мамо, чао, така речи. Мани с ръката. Чао. Че вида, мамо, че вида. Кой те лаже, ма? Че вида. Тия, че ти кажа. Я не мога да кажа. Ай, чао. Ай, чао. Сега ще ги видиш.